Само е фоторепортер. Дърпа ли? Яко дърпа, не? Аз да пусна, можеш ли? Той е голям мъж. Дръж здраво въйца, тате. Той мой сам, бе. Него снима, още е рибата във водата. Не, да видим, че наистина дърпа нещо. Дръж, бе! Ей, киса обваше, дръж, бе! Аз само да ти помогна, хваща и Дръж, дръж. Ти ще бъдеш тази риба. Ако не можеш, викай. Помощ. Айде, аз ще купирам малко. Държиш ли, бе, тате? Дръж. Ако Така. държи, напъва ли? Напъва, мале, паси на този шара. Та нашата тате, нали? Оле. Ще голямка, бе, тате? Ако им викаме да я скараме. Купува яко, а? Кев голям, а? Това яко. Виж. Не, няма да дигаш повече, той ще е хване. Айде. Умори ли се, бе, тате? Да дишат тежко. Той си направо слаб. Кеф ли е? Кеф голям. Вън къде? А? Какво да видя? Ще бъде ли нещо? Ние си вземем после оттам, бе, тате.